са оният водопад от Монастик. Солните генератори за стаи днес набират все по-голяма популярност. Имайки солен водопад у дома, няма нужда да ходите до европейските солни курорти или до морския бряг. Около соления водопад се формира микроклимат, близък до условията на морските брегове. Влажен, ионизиран въздух, наситен със соли и аеройони. Солната терапия практически няма противопоказания и се препоръчва дори на бременни жени. Само един час, прекаран до домашен солен водопад, се равнява на цял ден, прекаран до морето. Създайте морски курорт направо у дома и укрепвайте имунитета си 7 дни в седмицата. Удобно, достъпно и полезно. Това е страхотна инвестиция за здравето на вашето семейство. Можете да си подредите здравословен кът във вашия дом, като поставите там въздушен филтър за солен разтвор. Компактният размер на домашните солни водопади ви позволява да ги поставите в спалня, дрешник, баня. Солните генератори на Монастик са произведени от екологично чисти материали в Украина. Основният пълнител са клони от дива слива, които се берат на ръка в високите части на Карпатите. Солният водопад на Монастик е кътче здраве във вашия дом. Дишайте свободно и бъдете здрави!